Здравейте, VBOX 7, аз съм OPG951 и днес снимам клипа от, за победителите от моя конкурс за най-добра Minecraft писта. В тази къща за победителите ще теглим кой ще са на първите места. Така, поради големия брой потребители, които се записаха за участие, няма да има 5 места, а 6. 6-то до първо място. Така, започваме с 6-то място. Влизаме в къщата за победители. И от тази ръчка, когато дръпнем, ще разберем кой е на първо място. На 6-то място. Така, дърпаме ръчката и на 6-то място е Лакае. Така, неговия мап е много добър. Сега ще ви го покажа. Ето го и мапа на Лакае. Така, сега ще се пуснем и ще видите какъв е неговия мап. Така, тръгваме. Има редстоун, който подсилва релсите. Тук се пада в дупка, минава се през лава и ето защо остава на 6-то място. Защото, когато се спускаш по релсите, има едно място, което не е направено точно добре. И там умирам. Така. Ще кажете ми, като е толкова зле мапа, защо другите не са пред него, защото повечето от другите мапове бяха така. Или пък този ми хареса повече, той е нататък интересен. Така. Сега ще си чит на едно влакче, защото няма материал да го направя. Така. И ще продължа, тук ще спра да не умра. Ето, вижте, точно е тук, като дадат. Не знам, тук някъде се умира. Точно къде, не знам. Взимам още едно влакче и продължавам напред. Да видите другата част от него е мап. Да вижте, тук има лава. Тук има и завои, лава, айрон. Където се променил цвета. Минавам през лава, червено. Тук има голямо изкачване. С редстоун торчове и с обикновени торчове. Ето, качвам се нагоре, вижте колко е интересно това. Оп, тук се върнахме от друго влакче, спрял на пътя. Да, ето, и тук трябва да умрем. Това е идеята му. Когато се спуснем и умирам. Така. Добро, хубаво е влакчето, но има една грешка голяма и някои други малки, но няма да ги казвам. Така, това е влакчето на 6-то място. Продължаваме с класирането. Така, без да губим време, направо към 5-то място в нашата класация. Влизаме в къщичката, дърпаме ръчката и на 5-то място е Dark Deagle. Ето и неговия мап. Продължаваме напред, ето го и 5-то място. Това е мапа на Dark Deagle. Пише вземи Майнкрафт, не чути ли го това? Така. Вземе два Майнкрафта, три за всеки случай. Костерен първия, ето вижте как започва. Това е... Чакайте да се сменя тех черпака, за да видите как... Какво е? Ето. Пускам се. Първо голямо закачване. Ето вижте колко добро е осветил. Трябваше да го гледам през нощта, но тук се спускам под земята. След това има изкачване. Много добър мап, но е много кратък, затова го оставам на 5-то място. Тук отново ще минем под земята. Ето с падане, много интересно. Направено, изкачвам целият мап от нея. Ето, много кратък мап, но много интересен, затова е на 5-то място. Ето, взривихме се. Следва 4-то място. 4-то място в нашия конкурс за най-добра Minecraft писта печели Mazda 32S. Така, се прибираме, излизаме от къщичката. И за секунда отиваме да му видим мапа. Здравейте, сега сме с мапа на
това пара Mazda 32S. И сега ще го видите. Това е на четвърто място. Ето тук е много гадно. Защото не мога да се кача. А, готово. Ето вижте. Няма много редстоун. Но има и другите предимства. Като има лава, изкачване. Ето тук снимаме през нощта. Всичко е диамант и злато. Много диамант блок. И от злато. А. Но ако редстоун, можеше да има и още. След тези... Много ме кефят тези нагорнища и надолнища под земята. Трябваше да е според мен малко по-осветено, но няма значение. Тук слизам през пирамида от лава и това беше мапа на Mazda 32S. Продължаваме с топ 3, които вече получават награди. Здравейте, отново влизаме в къщата на победителите и сега ще видим кой е на трето място и ще получи награда клип с мен, но разбира се, ако иска. Дъпваме ръчката и трето място е Minecraft Anime. Честито, много ми хареса мапа и затова е на трето място. Излизаме от къщата и се телепортираме на мапа на Minecraft Anime. Вече сме на мапа на Minecraft Anime. Ето тук сложил ръчка и бутон, за да тръгнем. Но ние просто бутаме ръчката. Но няма да стане. Така. Сега малко проблем, докато тръгнем. Счупих бутона и сега... Тръгнахме. И ето вижте колко е добре тук. Различни цветове, тези надолнище, нагорнище, които казах, че ме кепят много. Минавам през дърво. Проблем тук, който не го бях срещнал при тестването. Но ето тук, което чупих пък без диска, защото е на креатив мод, трябва да има едно... Ето сега ще покажа как трябва да стане. Например така. Ето. Трябва да има едно така. Ресата забрави да взема. И една реса да ги свързва. И от тук няма да има никакви проблеми. Качвам се и тръгваш. Продължаваме напред. Няма нещо, че има грешка. Пак на кефи мапа. Уникален е. Ето тук е редстоун с втора грешка. Тези грешки не ги бях видял при тестването, но пак не съжалявам. Ето много яки завои тук. Пропадане. Кратък е мапа, но и вижте какво е измислил за финал. Може да докараш тук колкото си искаш. Така, здравейте, на второ място в конкурса и е Infernali. И той със страхотния си мап печели клип с мен. Разбира се, ако иска. Нека тези, които печелят награда, да пишат дали искат да ги получат или не искат. Има различни желаещи, затова го казвам. Така, отиваме на неговия мап. Здравейте, V-Box. Това е блокчет, което е на второ място. И това е блокче на Infernali. Той е направил нещо като класация, на която той трябва да е на второ място. Така. Ето го неговия мап. Взимаме честа. Взимаме от честа Minecraft количка и тръгваме. Неговия мап е просто уникален. Вижте сега. Тъмна стая, от която когато излезем пишем I've got a power. След това падаме надолу. Минаваме през през златна и диамантина стая, която тук има много врати. Много попадаме. И то доста време. Изкачваме се по-много яко на горнище, което има коал, айрон, дърт.
други неща, сега трябва да почват големите изкачвания. Ето вижте. Изкачване след изкачване. Тук следват и малко друго неща, което е малко объркано. Не е объркано, но вижте как се върти кличката. И това е яко. Изкачване, което влизаме в голямата сграда. Както да скажа. Влизаме през кактусите. И умираме. Но точно преди това беше финал. Не знам защо така се случва много да умираме, но това е така. И здравейте! Сега ще видим кой на първо място. Дълго очаквания момент от някои. Това е... Най-доброто блокче, което ми беше изпратено е от потребителя Гуитарзо. Браво, супер блокче. Много труд е положил, но се заслужаваше. Така, той печели клипсмен и ако иска да влезе в OnlyForGamers, да ни помага с клиповете и още много неща. Така, да напиша в коментарите иска ли си наградата. Сега ще видим влакчето. Здравейте отново, това е влакчето на Гуитарзо, победителя в нашия конкурс. Започваме. Мисля, че от тук е старта, защото никъде не пише къде, но да се надявам. Попадаме през цветни картини, така да беше направено супер, че едно попадаш в лавата. Изпрямо, за да може да се види. Бързо изкачване с въртяне. Даже е доста. Минаваме през вода. Подреме ръчката, качваме се нагоре. Вижте какви изкачвания следват. Пропадаме, качваме се. Уникално го измислило. Много редстоун торч има отгоре, което е още един плюс. Защото още казах, когато правих клипа за съобщение за конкурса, че бите очиствам много редстоун торч. Така, ето. Дългата права. Спускането. И от сега става голямо изкачване. За... Всички си мислите, че ще се продължим от там. Поне така предлагам, но пропаднахме долу. След това се скачихме. Влизаме отново в коридорите. Сега става тъмно. Минаваме през лава, ето ни взима кръв. Добре, че го направим акредитив мод, защото тук не можем да умрем. Това е един плюс също, защото ако бяха направили и другите на акредитив мод, тук няма хелт, няма нищо, не може. През съвсем поспокоен прегрешки, само ще спре влакчето и ще продължим. Така, гледайте колко е дълго. Това е най-дългото влакче, най-качественото. Минаваме през различни цветове, през лава, през огън, извинете. Тук заобикаляме лава вода, лава вода. Минаваме през кактуси и бамбук. Сега ще минем под водата. Скачвам се нагоре, влизаме в тази стая, където тук е краят на това епично, грандиозно и най-добро влакче. Така, надявам се всички да са доволни. Не може всички да са доволни, но някои частници. Така, победителите да пишат, искат ли се наградите, ето виж тук колко е яко. Така, това беше от конкурса. Довиждане от мен, BG Don 9.